Не, може ли само да си взема един круасан с пистачо и да продължим този разговор? Слушам, Слушай ме. слушам те. Така, в TikTok, в Delta Unaware, в TikTok, Delta Unaware, не знам кой ми пише, дали ми пишеш ти Дай ми или пес. твой човек. Да. Така, Ако си била заплашена, най-вероятно съм бил аз. така, добре. Може, един момент, може ли да ме цитира? Чакай, не ме прекъсвай, пияна путко. Искаш ли да се разберем? Не, слушай ме ти. Ха, не. Сега ти ще ме слушаш и ще ти кажа. Не бе, чутка шо. Да, Така, слушам. така. Да. Имам профили в Instagram и в TikTok. Така. И? CK818. Ама защо ми открадна самоличността? Чакай. Аз се опитвам, слушай ме, аз се опитвам да се свържа с теб през цялото време. Не знам кой си пише с мен, дали ти си пишеш или някое твое продажно копале и така нататък. Опитвам да се свържа с теб през цялото време. Да направя връзка. Искам да направя връзка с теб. Ти да си рекламно лице на марката. Така. Затварям телефона сега и ти казвам. CK818 ти пише утре. Аз съм се тагнала навсякъде. В профилите. CK818. Ма добре, ти болна ли си от нещо? Питам те. Някога била ли си в психиатрия? Не съм била психиатрия. Имам лоша новина, много скоро ще те вземат. Искам ти да си рекламно лице на бранда. Добре, съгласен съм. Така, Чакай, Утре, съгласен съм, но първо, когато дойда и искаш аз да съм рекламно лице на бранда и си толкова надъхана, искам да дойда и да ми извъртиш такава хайдушка свирка, че направо да ми се обърнат очите с бялото нагоре. Съгласна ли си? окей. Окей ли си? Да. Направо ти казвам, звъни на нотариуса, сключваме договора, колко на колко ще башкаме като проценти. На 20 на 80. За кого? 80 за мен е 20. Доста си алчна, курво. Абсолютно. Така, утре се чуваме. Пускам си телефона. Добре. Така, пише в профила. Да, обаче искам ти, защото последните пъти не знам кой ми пише през профилите. Може би Боян. Не знам кой си пише с мене. Искаш да кажеш, че си обиколила целият ни холдинг и ние не сме разбрали за теб, така ли? Така, не знам кой си пише с мен. Не знам кой си пише с мен в профилите, които са в Instagram. Според мен е някой циганин от Инкет бригадата. Така, ще си пиша в Instagram и в TikTok. Но за... Аз съм Марина и се представям с моето име. Окей? Окей, Марина. Добре, Марина, само че имам... Ако излезе така, че да... Не, чакай само да ти кажа. Ако се видим и те видя, че си примерно 85 кила и приличаш на борец на Олимпиада, няма да башкаме заедно, да знаеш. Да, окей. Но ти казвам, че ще ти пиша в профила, който е в Instagram. Да, но ти чули ме какво ти каза? Пиянка, чули ме какво ти каза? Как си с килограмите ти физически така добре ли се чувстваш? Да, много добре се чувствам. Колко килограма си точно? Колко? 50. 50. А колко си висока? 68. Добре си, да.
Как се определяш ти, как се погледнеш в огледалото? Хубава курва ли си? Искам да ти кажа, че аз имам 2 деца. Така. Така. Ти си на 39. Ти голямо разследване. Така, много добре познавам твоя профил. Охо, ти разследваш мене, шамо. Ко правиш, ма? Така, и ти казвам. Утре ти пиша от моят профил, който е SK818. Пак чутка, шената путка. Кога се фанатизира толкова много, създаде тези профили, толкова много си набрала. Създадох ги, когато те опознах с тебе. И те следа изкъсо, момче. Ти изкъсо ме следва. Създах профил и ти създадох ти профил и те познавам. Така, ти си 39 годишен на 24 декември. Да. Приготвила ли си ме хороскоп, нещо, натална карта, това, онова? Погрижила ли си се за всичко? Как се нарича? Абсолютно. Хайде. Абсолютно. Абсолютно. Бах ти глупости. Както стоя на порцелановия трон в кенефа и пуша цигара с телефона в ръцете и се опитвам да изтласкам торпедото си надолу от 17-я към първия. Ми звъни някакъв непознат номер. Вдигам и ми вика: Стоян Колев. Да. Аз съм Марина. Тя затвори. Този разговор беше около 20 минути. Според вас... Ти чуи малко разговор. Марта, какво правиш? Марта, че си голяма нощна птица обаче, бе. Много да късно седиш. Ти да беш ли профила? Да, по принцип, верно е такова. Ела го разгледам. Това е. Не, имаш един профил, дето го заплаша, ако казах. Колко кажа? Не е влизал днес, като каза, че пътува някъде. Лягам, да. Да, мокра къпа, До тебе само стояне. Направо, Аз човек. се обединявам с тая и разказваш на брехи, на малци. Да, само ако можеш да я видиш децето. Като чуда да мога. О, Хе-хе, след малко някой ще бе. аз беше ревал смях. Вай, каква беше тя откачал? Не знам, да. 20 от чичуле с каквито на Три часа секси. по нормален човек няма ти звънне. А? Три часа никой няма ти звънне. За реклама. Ето. 100% беше пиян. Да. Каквото. Това номер. Е, това ми излиза. Добре. Ще го... Абе, с... Ще си. Стояне, утре мачкам до мола. Какъв можеш ходиш? С карта. Махай се от това мол. това. Мъква, този круасан направо влезе директно за гръб. Манка му не знам. Да, една мокра къпа. Ай си, слушай. Да, една мокра къпа.
И тя се сеща. О, не мога повече. Оф. Не, бе, добре. Добре, бе, защо се така става? Слушай, разгаря тук. Каква бе да има, че разбори? Ти обичах да открува сега в чашафа. Веднага съм готов да почва да обвинявам. Че е малко. О, един момент, чакай, ма. О. Какво? От социалните мрежи викам, охо, той ли стече? Чуш кой, като тя ме познава отблизо. Като навижда, че спия на 20 см е отблизо. Не бе, не можа да ви разкажа какво беше изражението и на тая, като и как да една мокра кърпа, ма и тя, и да ме една глава, те са прожектира тая фраза, къде е чувал, бе. И преди очаква продължението да е курво. Ползва от Пазарджишки. Да, ама те ни звънят. Кой е? Кой може бъде? Дай да пия. Ела, обслужима. И си пил нещо от бая време. Или е съмди, че ще ти закрива от фирмата. Не, студен ли? Не. Ти откъде го изкара? От терасата. Кой ти? Как сте дойде това предположение, че ще ти пие топъл? Ми бъркай тук тогава. Топъл хел? Не, аз да бъркам. До сега ще да много съжалявам, сега ми викаш бъркай. Ти почна като да е русата. Почна като простата. Днеска тя изплю камъчето, като изгоних. Готово е да си източи целият OnlyFans баланс и да ми го даде само и само да остане. Ти представяш? Аз отказах $16,000, защото тази не мога да изтрая. И за пари. Бил, какво бе? Само си го вземи. Кое е? Хелчето от тука. Това са. Да, не е така. Където? Вътре. И сега. Това е айс кафе, не е хел. По мои спомени хел няма. Студен е, но той е отворен, ти осъзнаваш? Не съм оставил, аз отворен.